И какво става, хора, съм Бейфут, с мен е Колфинт. Това е нещо. И това е третия епизод на Майнкрафт. Това път аз нямам, защото той няма място. Нали бе? Да. Къде си? Копам. На милаги като... Аз ще слагам. Слагай торчове. Що торчове? За да осветиш. Искаш ли да отсветяваме с лампите? Как направи на покрива на къщата? Да, осветявай ти. С траптор също. Аз малко ще помогна с пода. То нали трябва да се оправи малко и пода. Аре човек, ти се оправи с пода, аз стена. Аз правя осветението. Взимам фенс. Абе не, без фенсове. С фенсове. Нали ще слагаме лампи, бе? Така не свети много. Лампи. Ма така не свети. Добре, само лампи ли? Да. На земята? Не на земята. Ми как? Знаеш как се прави лампа? Не. Е така. Да, така. Ми така, виж бе. Така и е така, обаче да са с още два блока високи още. Добре, бе. Така. Добре. Съжаляваме за звуците. Толкова се чуе нещо. Е, да. Айде. Ако въобще се чуе нещо. Лампи на рандом места слагам. Не на рандом. На рандом. Не бе. Е, Защо така се обърнала, не наобратно? ми е така. Що не може? Защо наобратно? Не знам. Може да е. Не знам що. Ме кефи. Що да не е на рандом места? Защо трябва да е по улицата? Как по улицата? В смисъл? Лесно, например, чупиш един блок и слагаш и така се чупиш и слагаш се. Да. Да се прави лампа, ако не знаеш. Ай, как ги сложа така? Ще ги сложа къде не свети. Примерно е тук до къщата ще сложа две. Така. Е тук. И така, виж като моята. Като твоята. Да, тук съм сложила. Да чупа ли бе? Не бе. Така съм ги направил, така ще стоят. Нали нещо по-ще ги махне? Да ми махне ги. Махне ги още сега, да. Сега първо дай да сложим осветлението и по-ще ги махне. После като нещо правим друго. Добре, махне ги. За какво да чупа? Така изглежда тъпо. Той по всякакъв начин изглежда тъпо, майте. Нали трябва осветление? Да, трябва. Добре. Този епизод само с осветление ще правим. Извинете. Колфин. Какво ще правим само в този епизод? Само с осветление? Осветление ще направим 2-3 къщи. Ага. Да, то може много таблета ми да снима толкова много. Едва на 10 минути. Не знам, на мен не ми показва колко е заснимал до сега. Аз снимам с друга програма. Ще виж. Пипа. С каква програма снимам? Не знам с каква програма снимаш. Това. С телефон. За скрин. Да. И много лаги Майнкрафт от нея. Не снимаш на обижен. Не, много слаб таблета на обижен. Добре. Сложих при къщата, така ли бе? Виж от куфините. Много на къща. Да. Добре. Сега и навсякъде другаде да Ще направих ги направя така. С лампи? Не, с лампи не съм. Аз не знам колко време е пил. Дано да е поне... Поне
Това стана доста високо, не? Толкова ли беше? Не помня. Толкова ли беше високо? Не, още. Ено, трябва да щупа така. Така. Така ли бе, как го правили? Не знам. Вижте. Преценявай. Добре, окей. Аз как го направя така ще седи? Много ти пука. Кое бе? Не знам. Всъщност кое? Лампите? Почти ще готови. На всеко такова ще правя. Тук си забравил да сложиш. Точно забравя се. Ще виж. Тук. И там някой е щупил. Сега отгоре изглежда яко. Отгоре. Да, гледай. Кръговото. Не бе, виж. Ого. Добре, че аз го снимам. Знам как да видят трябва да твоите. Ми такова и нагоре. Не, аз в момента правя осветлението. Ако виж колко яко се е получило осветлението. Аз тук правя супермаркет. Магазин правя. Магазин? Да. Магазин аз правя осветление. Почти готова осветлението. На хлеб. Ти гледай го и аз хлеб. Как ми падна ли да ги слагаме ли където трябва? Както съм ги нагласил по принцип. Добре, окей. Няма да е на работа. Добре. И така ще гледат. Така хора, правим лампите. Така хора, правим лампите. Извинявам се. Хора, мислим това да е всичко за този клип. Да. Дано ви е харесало. И всъщност може да продължим и още малко. Можем. Ще видим. Не ми лагва още. Хора, мислим това да е за този епизод. Не, няма да само за това. Еми да направя цялото осветление като и... Искаш? Добре. Извинете за звуците. Ако те се чувате. Чуват се. Нищо. Извинявам се. Нали, куфинто. Той ще има 2 епизода, аз един. В момента, който си. И не знам всъщност... Аз не знам дали ще имам място. Добре, за да се разказва повече хубаво. Това където правя ли? Аз викам това дай. Аз направих цялото осветление, само е тук накрая ми остава. Извинете за този звук, просто има една кола. Ела тук прави осветление, защото не се вижда нищо. Чакай, аз тук правя накрая. Къде бе? При къщата? Да. Където аз го правя това. Магазин? Чакайте, слушай тук къде е. Аз нали трябва навсякъде да сложа. Не само там, където си ти. Какво правиш, бе? Нещо такова. Спокойно, бе. Направихме както трябва осветлението. Получава се готино. Готоко. Брат, аз ще направя при теб осветлението и да свършим епизода. Добре. Ти какво правиш? Правя тук вътре декора. Легла? Това е магазин. В някой магазин има легла. Да спят там, ако нямат. Те нищо не виждам. Какво виждаш? Много неща. Ти вътре си го осветил с торчове. Не, нищо съм осветил вътре, ела виж.
Правя лампите при теб и свършим епизода. Чули. Ама ти си фърлила за нощно виждане. Аз осветих. Аре, бе, защо? Ай, така. Аре, готово. Чакай само да направя магазина. И така, хора. Мислим да свършваме епизода. Да. И това беше от Ела нас. само да видим какво... Ела да видиш нещо. Какво е? Няма да гледаме, аре. Качи се на покрива отгоре на магазина. Ела, добре, ела. Качи се да свършим. Добре, ела. Охара да го свършим, после ще ми го покажеш. Ела, бе. Фу е, вилиджър ли е? Не! Фу е. Май... Тежко. Пиво. Ще умре. Аре, готово. Аре, айде се качваме на покрива. Добре, само сложим на врата. Майс, ай, бей. Магазин. Ай. Чекай, аз ще го завърша така. Гледай напред. Чакай. И надявам се този клип да ви е харесал. Стигай. Там закрива с бе. Аз бях в Фудс. Вие бяхте моите хора. И с мен беше Coolfint. Аре, Чао. това беше трети епизод на Minecraft Flat. Чао!